За мен топикса на самата, на самата система е следното, че ние може да наблюдаваме когато един човек е в прединфарктно състояние и кога един човек е застрашен от това да му спре сърцето поради нарушение на сърдечния ритъм. Това мониториране дава възможност да се върне доверието на пациента в лекара, поради това, че той е 24 часа наблюдаван. И другото нещо е, че сигурността, че когато нещо ти стане, това нещо може да се наблюдава от специалист и ти можеш да бъдеш прият в болница в рамките на следващия час-два, което ще намали не само смъртността от инфаркт на миокарда, но и неговата заболеваемост.